И здравейте хора, аз съм Кинго Shadow, днес с мен е Ninja Shadow. О, да. Ninja, ти на какво играеш? Аз такова си събирам абонатите, нали 4 човека само сме се абонирали. Не знам. Както и да е, аз ще нямам клип. Хора, ако знаете имам... Здравейте хора, аз съм Ninja Shadow, тук с мен е Кинго Shadow. Казвай нещо, бе. И днеска ще играем Майнкрафт. Аз не играя Майнкрафт, аз ще играя Piercing Blow да си тествам късмета с новия цъхата снайпер, който го спечелих. Не, където го спечеля. What? Континент. Нещо бъгне да. На 1.8, нали? Абе, виж? Кинго. Това сега... Ния сървър ще работи ли? Не съм купил. Ама... Той не е лесно. Стига да мога да играм в случай, правим някои неща. Чуваш ли ма? Да. Правим някои неща там. Пусни сървър, че имам да оправям някои неща. Ние построихме цял град. Абе, трябва... Пусни сървър, че трябва да такова... Трябва да оправя някои неща. Мале, чихо. Добре, аз ще играя в VHCraft. Добре, играй с едно. Аз имам малко патрон. Приятел, да се Achievement kill. Скоро ще успея да вдигна ран. Много ми лак. Не, Нека да отида да всички. видим сега какво ще играе. Футбол? Не. Аз срещу Джо Крак съм... по-обо. Би го поне 3 пъти. Билд бат. Айде, билд батъл ще играе. Ако си свалиш тази игра, да знаеш, че ще направи. О, пърпъл поени по 2. Става на второ място по кила ли? Дамин. Не знам сега какво да направя. Ево да играеш в билд батъл. Аз нали ти казах сега спомня. Не, чакай, аз ще да покажеш. Да се довърша имение. Който не е голямо имение. Ама по-бърз снайпер, по-хубаво. Какво викаш? Забивка и търсене. Там влена Елас, Амфия G4. Добре, двама да се като пред снимки. Така е. И точно той ме уби. Ти ще включиш ли пирсинга? Не. Хора, да знаете, линк към играта ще има в описанието. Също и в скайпа ми. И на другите видео. Ел сейф. Ам герна. Няма ще минато до сега ще ида да и ще се опитам да гости. Добре, 6 пъти съм намерил 7 пъти. Сега гледай как е си. Оле, хеч! Флашка!
долу възрастта. Ей, явно. Сблъстиха му. Какъв кил направи сам. Значи, някак си се завъртях с килника, Тук ама прокочил най-накрая си включи телефона. Какво? Тук прокочил най-накрая си включи телефона. Сега спеше това. Трето. Не е станал. Той е аз мога и така ще го изключа. Какво си мисли, че така ще го дам? Не, сега ще ме сепат. Тихо малко. 10 кила, 8 умирания. Не сега съм напред. Мале. Еу. 2-4 на 59. Съхатълня път. И стига, че вие имате фул тачинг. Колко чинг? Вече аз имам тачинг. Това е Елс. Сега съм килна. Нямам патронки и файт. И изцепа. Не знам как да го направя. What? Добре от нас да хлена Елса, от тях хлена. Не е честно. Не, знаеш. Пиля. Мале. Сгъза. Ако знаеш един как Double kill. Уоу. Забиха ми хед. А не, отрепаха ма. Виктор. Хората знаят, че после мога да снимам птичко. Истина. Как? Айде да ви включила да ви нарежда. Това как? Това е Елса. И Елс. Това го уби. Мале! Видяхте. Тук е цепът. Ама нашия витре. Гледнах на ръчно на Майнкрафт как се прави. What? Чай да погледна това, как се правиш басейн на ръчника в Майнкрафт. Мале! Сега. Оле! Не! Влучи ми! Изтървах си снайпера! След това ще прави! Съм сега! Мале! Той снайпер трябва да направя всички Божия снайпер! Това са никога. Викаш на нас. N70. Май съм се почва. Брат, върнах на Елса, като забих хедшот. И не знам на кой забих.
Double Double kill. kill! Team, fall back. Слабак. Fire in the Аз hole. съм се съм бог, бе. Nice Аз съм shot. бог, ама като умра не съм. Мали! Откъде? Как мина? 19 кила и почини на теб. Окей. Team, fall back. Affirmative. Как се появи гад? Като някой си викам. И аз. Team, fall back. Fire in the hole. Team, fall back. Nice shot. 146 на 14. Fire in the hole. Fire in the hole. Той си купил Color Effects. Не, знаеш какво. 11 кило. Това е брате. Fire 11 in the кило трябва hole. да направим. Fire in the hole. Мале, гледай какъв снайпер ще използва. Тука ни ви са измерник. Аз съм нут на това, бе. Не знам как работят с тези снайпери, аз цъката съм си по. Team, fall back. Там други. Fire in the hole. Ей, съм кеп, бързо ги. Направих 100 кил. Победа. И хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за мен и това е. Абонирайте се за общия ни канал.